Ако не знаете кои са любимците на гурме-готвачите по света, ето ги. Винар на Хайнрих от Австрия, от Нидер Йостерайх. Изключително интересен производител, който е посветен на натуралните вина, преди те да бъдат кул в София, в България или в цяла Европа. Какво правят Хайнрих? Това е една семейна винарна, които са се посветили на това да оставят виното, след като е отгледано и направено от грозде, което е отгледано по принципите на биодинамичното земеделие, с минимална намеса, без никакви торове и пестициди, с различни растения между редовете, които да помагат на имунитета на лозата да става все по-силен, за да имаме здраво грозде с наситен вкус и аромат. Никога не се бързат. С тях се работи така, както те преценят. Лежават в стари дъбови съдове върху своите отайки, никога не се дегоржират и всичко, което идва от гроздето, остава и в бутилките. Опитайте, защото ще опитате тотално различни вкусове от това, което сте опитали до сегашните си винени опити. Сега са на фокус в Каса Вино и Хайнрих остават нашата северна винена тайна от 10 години и повече.